2005 година, точно както казах, с един катарзис. Всъщност сина ми беше болен от левкемия. И всъщност преживяваме тези избори, ма те са толкова бързи, че ние ги възприемаме като готова реална среда. И дори говорим за това, че средата е създадена априори. Всъщност Айнщайн, Розен, Подолски доказват, че обективна реалност няма. В този момент си представим, че както сме аз и ти тук, с всички камери и хора, ни гледа целият свят. Точно в този миг. Какво би им казал? Ние хората бързаме. Тичаме от ден на ден. Преминаваме от година на година, без да се замислим. Мислим колко пари ще изкараме, какви подаръци да купим за следващият празник, плануваме екскурзии и животът минава за един миг. Но винаги има една празнота, която ни обзема и самите ние вътрешно знаем какво е необходимо да направим. Но въпросът е готови ли сме да го направим. Кои сме ние? Защо сме тук? Откъде идваме? Първият мъдрец, който си задава тези въпроси, поставя началото на философията като вечен стремеж към познанието. Но въпросът е тук не дали някога ще бъдат намерени отговорите, а това, че търсенето никога не спира. В търсене на щастието, самият аз виждах детайлите и малката картинка. Виждах, че това да търся познанието е нещо, което ми е изключително интересно и любопитно, но в същото време едва след 3 години търсене и неуспешни опити успях да видя глобалната картина. Сега е време за един нов етап, в който всички вие да получите тези детайли и за 3 месеца да разберете толкова, колкото аз самият успях за 3 години. Време е да продължим това изследване на мъдростта и познанието заедно. Заедно. Здравейте на всички! Днес съм на гости на моите приятели Иво и Еми. И днес ще ви представя един човек, който е автор на повече от 10 книги, включително Ти източника, Ти проявлението, Ти живота, Черната и Бялата книга. Завършил е Софийският университет с физика и днес ще си поговорим надълго и на широко за това, което той прави. Казвам добре дошъл на Иво, изключително ми е Здравей! Драго! Ти си завършил Софийския университет с физика. Квантова електроника и лазерна техника. Как един физик, който е научен да вярва на доказателства и на факти, изведнъж тръгва по несигурната пътека на духовното? От сегашната ми гледна точка пътеката е по-сигурна от преди. От тогавашната гледна точка наистина несигурна пътека, но има един момент. Винаги в живота на човек идват така наречените катарзисни моменти, когато нещата се преобръщат и човек наистина започва да търси там, където досега не е търсил. И в това търсене той е предизвикан да открие неща, които не са му известни. Именно това търсене в крайна сметка те кара да излезеш от рамката на стандарта, на това, което си учил, на това, което си правил, в името на това да откриеш предизвикателството, което е дошло като така наречения катарзис. И когато успееш да преодолееш катарзиса, т.е. прескочиш тая граница на трудното, на проблема, на стъпалото, което ти пречи да продължиш да се развиваш, ти изведнъж разбираш, че другата пътека има повече смисъл. Има повече съдържание, решава повече въпроси, повече проблеми, по-красиво, по-лесно и в същото време неизвестно. Тоест ти искаш да кажеш, че е необходимо тогава ние да страдаме и да ни се случи нещо катастрофално, за да се осъзнаем истински? На практика не е необходимо. Нужно е да предизвикаме себе си сами
за да стигнем до този извод. Обикновено обаче ние се страхуваме. Пазим се. Пазим се от неизвестното, защото за нас неизвестното е страшно. Не смеем да нагазим в непознатата вода, просто защото не знаем какво има в нея. И вместо да тръгнем да я изследваме като такава, ние предпочитаме познатото сигурно пред непознатото несигурно. Твоята теория от когителността ти обединяваш физиката, философията, езотериката, отчасти религията, психологията, биологията. Някои хора биха казали, че си изцяло луд. Ако трябва да перефразираме малко луд, логичен, умен, действащ. Но идеята тук не е в това. В крайна сметка информацията е една и съща. Ние сме тея, които разделяме информацията на психология, на математика, на физика, на биология, на медицина, на принципа, че едва ли не, когато разделим тази информация на части и на парчета, по-лесно ще бъде усвоена. И в случая, докато делим цялото на отделни парченца от пъзела, ние изучаваме парченцето, но забравяме глобалния поглед. Ще дам пример с художниците. Ако един художник се зарови в даден детайл, той може да направи прекрасен детайл и в същото време да не вижда цялата картинка. Идеята тук на теория от когителността е не просто да видим парченцата от пъзела, не просто да се заровим в тях, не да бъдем като коне с капаци, а да потърсим и глобалната картинка, защото този пъзел по някакъв начин е необходимо да бъде сглобен, да бъде подреден, за да видиш цялостната картина като такава. И когато ти видиш цялостната картина, започваш да разбираш, че има принципи, които в крайна сметка действат навсякъде. И локално, и глобално. Само ако ми позволиш да те прекъсна, глобалната картина тогава еднаква ли е за всички нас? Всеки сам създава глобалната си картинка, такава каквато ще я види през собствения си филтър. Но принципите, които действат в тази глобална картинка, е еднаква за всички. Тоест ти искаш да кажеш, че съществува универсално правило и принцип за всеки един от нас, който да действа за всички хора на планетата Земя. Не само за хората на планетата Земя, а за цялата Вселена. Това е валидно и за Галактическия съюз, за Вселенския съвет и така нататък. Това са неща, които в крайна сметка са валидни за самата Вселена. Това са 5 закона за съществуването и 8 принципа на развитието. 5 закона за съществуване и 8 принципа на развитие. И когато това нещо човек го осъзнае, разбере и започне да спазва законите за съществуване, законите за съществуване на творението изобщо и 8-те принципа за развитието, той разбира, че непознатото става едно предизвикателство, което е изключително красиво. И щом се е появило пред него, то е в неговия потенциал, в неговите възможности на всеки един елемент да го осъществи като такова. Щом дадено нещо ти се прояви, това означава, че то е точно за теб. Иначе няма да се прояви пред самия теб. Как тогава всеки един от нас създава своята реалност практически? Тоест, всичко това звучи прекрасно, но как ние можем да го усетим на практика, че ние сме тези, които имат тая намеса, а не, че всичко ни е подредено, всичко ни е предначертано, имаме някаква съдба, така ни е писано. Как ние да разберем, че това, което правим, наистина има значение и сме го направили ние? Ами това е един цикъл. Един кръговрат от 9 честоти, в който кръговрат от 9 честоти ние създаваме себе си и средата около нас. По този начин, чрез този кръговрат от 9 честоти, всеки импулс, всеки акт на мислене в потенциала на нищото създава двойка фотони, които се разтеглят. Ефект, открит от Хонг Танг, университета в Йейл.
И когато те се разтеглят, те разтеглят индивидуалното пространство-време на всеки. Тоест всеки от нас има индивидуално време и пространство. При това самостоятелно, самосиндикално, уникално и неповторимо. Тоест всеки един от нас създава собствения си свят, собствената си реалност. И тъй като за всички елементи, събрани в дадена общност, съществуват честотни портали помежду им, те всички започват да мислят, да виждат и да вярват, че света за тях е един. А това са множество индивидуални, паралелни светове, които обаче са свързани помежду си чрез честотни портали. Ти каза да мислят и да вярват. Откъде идват тогава нашите мисли? Откъде идват нашите мисли тогава? Самия кръговрат. Значи ние сме тук, за да ограничим себе си в едно пространство и да познаем незнанието. Ще дам пример. В потенциала времето тече с безкрайна скорост. И след като тече с безкрайна скорост, за един миг в този потенциал се събира цялата информация. Това е валидно, когато този потенциал се намира в пълен покой. Така. При цялата тая ситуация излиза, че в дадена точка от пространството има потенциал, който познава абсолютно всичко. И тук възниква един парадокс. Ако, примерно, всеки един от нас знае всичко, той тогава има ли шанса да преживее някакво незнание? Излиза на практика, че щом знаеш всичко, ти не знаеш как да преживееш незнанието. Ама тогава знаеш ли всичко? И за да се реши този парадокс, всъщност ние ограничаваме себе си от общото знание, за да преживеем дадено незнание в този миг тук и сега. И когато преживеем определено незнание, разширяваме си потенциала и научаваме нещо ново. След това отново разширяваме нещо ново. По този начин се получава промяната и развитието. Тоест, ако единственото нещо, което аз знам, е, че не знам, знам ли нещо? Всъщност знаеш всичко, но изследваш незнанието. В това е смисъла на съществуването. И смисъла на нашето съществуване е точно в този модел. Ние изследваме определено незнание, но само го изследваме като потенциал, като възможност. Преживяваме го. Къде отива тогава цялата тази идеология за това да следваш мечтите си, да следваш целите си, да правиш неща, да постигаш, да покоряваш върхове? А какво означава цел? Целта е едно стъпало, което като достигнем, обезмисля само себе си. Това е безкрайно. То точно за това казвам, това е един кръговрат. Спираловиден, разширяващ се кръговрат. При цялата тая ситуация ние постоянно изучаваме все повече и повече. Но тъй като тези възможности са безкрайни, всъщност е безкрайно и нашето съществуване. И това е първия принцип на съществуване на творението. Който е? Че ние съществуваме и това е непроменяемо. Щом съществуваме един път, съществуваме завинаги. По този начин излиза, че ние сме вечни. Да, ние може да сменяме шлиферите, може да сменяме обвивката, да изследваме нови и нови незнания, но така или иначе не спираме да съществуваме, като изследователи на незнанието. И всъщност жив от или живот означава точно онова желание, жъто, във всички посоки да изследваме незнанието. В това цялото изследване на незнанието, кое е тогава по-реално? Нашите мисли, умът ни, нашето съзнание или материята? Не става ли едно голямо объркване в това изследване и ние в един момент да не можем да... Не стига, че не можем да познаем себе си, ами дори не знаем откъде да започнем? Въпросът е сам по себе си интересен, но в същото време е парадоксален. Доколко реална е мисълта, че мисълта е нереална?
Всъщност ние съществуваме в света, който ние сме изградили индивидуално за самите себе си, тъй като ние изучаваме определено незнание и взаимодействието на това незнание с други такива незнания. Ние създаваме себе си и околната среда около себе си. И всъщност взаимодействията между аза и околната среда е красотата на нашето съществуване. Ние изследваме тези взаимодействия през целия си живот. И когато се изчерпим от самата изследователска история на нашето съществуване, ние сменяме шлифера или обвивката, за да продължим да изследваме наново. В този план на мисли смърт няма. Колко процента от нас стигат до тези изводи, че просто сменяме шлифера? Всъщност всички го знаят. Дали наистина е така? Абсолютно всички го знаят, вътре в себе си го усещат и в същото време, затворени в черупката на собственото си незнание или собствената си обвивка, приемат себе си за съществуваща даденост и всичко останало за неизвестност, която е агресивна срещу тях. А тази неизвестност, околната среда, е създадена от самите тях, по техен образ и подобие. И в това е красотата. Всъщност дори в Бохорска Библия или Библия Бесика се казва така: мисловността, която е в движение, създава ограничение, това е незнанието, което създава отражения като околна среда, но самото ограничение се явява отражение на отраженията, които твори. По този начин ние зацикляме сами себе си в постоянно, безкрайно взаимодействие с околната среда, която творим, и така създаваме взаимодействието помежду си, взаимоотношенията помежду си. И ако се замислим, взаимодействие какво означава? Взаимдействие. Тоест, ние сме направили нещо, в резултат на което имаме обратна реакция. И така възниква и закона за привличането. Каквото излъчиш, това получаваш. И всъщност това е четвъртия закон за съществуване. Каквото излъчиш, това получаваш. Ако ние излъчваме щастие, доверие, вяра, любов, благодарност, това и ще получим. Ако излъчваме ненавист, омраза, злоба, ревност, самосъжаление, жертвеност, това ще получим. Защото средата е наше отражение, а ние самите се явяваме отражение на отраженията, които творим, и по този начин, в крайна сметка, ние се явяваме отражение на самите себе си. И за това има и цели е леко грешно. Как би го формулирал ти? Познай другите, като променяш себе си в името на другите. И тогава има този цикъл, този кръговрат, при който изучаваме незнанието, изучава знанието. Да, неизвестно знание, но знание. Тоест, смело мога да заключа, че ти казваш, че щастието е избор. Това да бъдем щастливи, вдъхновени и да изследваме живота е избор. Правилно. И сега го помисли. Значи, ние сме щастливи, защото сме избрали да бъдем такива. Тоест, ние сме избрали това състояние. Щастието е избор на състояние. Много вярно. Ние сме избрали състоянието да бъдем щастливи и какво се случва няма никакво значение, защото онова, което се случва, е всъщност щастието, което ние сме избрали. И щом това ни се случва, значи ние вече сме щастливи. Ние сме създали това състояние. И ние изследваме взаимодействията си с околната среда заради състоянието, което сме избрали. Щастие. Ако изберем жертва, тогава какво ще изследваме? Състоянието на жертва. И всички наши взаимодействия и взаимоотношения ще бъдат отговор на състоянието, което сме избрали. Избрали сме жертва, следователно ще ни се проявяват кадри, събития, случки, които да отговарят на нашето желание да бъдем жертви. Ако сме избрали състояние,
щастие. Тогава всичко, което отговаря на тези взаимодействия, ще бъде щастие. Добре, но ако аз, ти, хората, които са тук около нас в момента, всички сме избрали състояние щастие. Да. Но въпреки това в света продължава да има толкова много войни, продължава да има толкова много атаки, бомби, нещастни случаи, както ги наричат, хора умират, зарази. Как се обяснява всичко това, ако аз, ти и всички около нас сме избрали щастие? Не би ли трябвало да го няма? Значи, идеята за щастието е винаги да има и неговата полярност, контрапункта. Защото как ще познаеш щастието, ако всички сме щастливи? Идеята е да има и обратната полярност, за да можеш да осъзнаеш какво е самото щастие. И тук вече идва избора на полярности. Тоест, ние винаги сме изградени от две полярности. Ние съществуваме, но сме изградени от две полярности. От две противоположности и едното прелива в другото. Тоест, ние винаги преливаме като вълни от едно състояние в друго и така нататък. Но в крайна сметка оставаме в рамките на ограничението, което сме избрали. И ако ние изберем това ограничение да се разширява, и ние ще се разширяваме, развиваме и променяме. Тоест, когато изберем да бъдем жертви, ние ще изследваме състоянието жертва. Ако изберем да бъдем щастливи, ние не поставяме условия на щастието. Ние просто сме щастливи. И каквото и да ни се случи, ние сме щастливи, защото щастието няма условия. Това е нашия избор за състояние. За да познаем самото щастие, е необходимо да има и другата полярност. Необходимо е да има други елементи, които да пожелаят другото състояние. Но сега си помисли, състоянието щастие си има своята полярност, да речем жертва. И без жертвата няма щастие. И без жертвата няма да има щастие, а без щастието няма да има жертви. И тук е интересният момент, че един и същ предмет, да речем, може да бъде и средство за убиване, да речем една химикалка, но може да бъде и прекрасен помощник, средство за писане. Тук е тънкия момент. Ние сме тея като ограничения, които създаваме придадено значение на дадения обект, състояние, случка, събитие. За какво да ни служи? За какво да ни служи. И на дадено събитие някой ще каже, това е щастие, това е прекрасно, това е красиво. До него човек ще каже глупости. Това е нещастие, това е унищожение, това е самозаблуда. И в този план на мисли, дали лудия е луд или е гений, там е въпрос. И това е нашия избор, на който ние ще придадем значение. Ако с една химикалка посегна, за да ти извадя окото, тя се явява оръжие. Същата химикалка, ако започна да пиша, в името на това да дам знание на средата около себе си, тя се явява изключителен помощник. Ние сме тея, които придаваме значението на средата около нас. И ние за това избираме средата около нас. Ние творим тази среда. И в същото време ние се творим от самата нея. Ако сме изградени от атоми и частици, които са подредени по строг и уникален начин, как тогава можем да си помислим, че имаме свободна воля в цялото нещо? Ако всяка една структура е подредена. Всъщност, всички учени знаят, че атоми и частици не съществуват. Това е облак от вероятности. Електроните са облак от вероятности, които всъщност не са избрани. Ядрото е облак от вероятности, които имаме идея как да изберем, но също не сме избрали. И тогава идва версията за избора. Избора да избирам.
Когато ние изберем и се фокусираме върху дадено състояние, имаме оформено ядро. И когато изберем в облака от вероятности, които се явяват околна среда, За самите нас. за ядрото, което сме избрали, за протона, около нас се явява облак от вероятности, при който ние в момента, в който изберем дадено състояние, започваме да си взаимодействаме с него и образуваме наново онзи кръговрат, при който едното прелива в другото. И той е безкрайен. Безкрайно. Цялото това състояние е безкрайно. И поради тая причина в теория от когиталността се доказва, че източника е само един. Так му исках да те питам, като един физик, който е завършил, къде намираш общото между физиката и Библията, например? Това звучи странно. Да, в Библията има изключително много въпроси на този кръговрат между източника и нас. Точно това, което досега обяснявах. Ние сме самия източник, който ограничава себе си, за да познае незнанието. Идеята е, че това ограничение, което ние създаваме, самите ние, чрез себе си създаваме от общия потенциал на цялото знание, създаваме тези ограничения. Ограничението само по себе си, вътре в локален план на самото ограничение, е в незнание. До толкова е в незнание, че изключва дори самия източник. И оттам се получава конфликт. Конфликт между локалното знание, което има ограничението, и общия потенциал, от който то произлиза. И в Библията лека по лека това е разказано. Но идеята е да прочетеш нещата в един енергиен план и ако физиката не е достигнала до това ниво да разчита на енергията, да разчита самата енергия, по някакъв начин, така че да осъзнае, да освети, да осветли самата енергия и потенциала, за да го познае, тя няма как от гледната точка на самото ограничение да излезе извън себе си. Тук се иска изключително разгърнато съзнание, човек да излезе от рамката на допустимото, за да познае недопустимото. Идеята изглежда малко парадоксална, но това е да познаем непознаваемото. Да решим проблем, като приемем, че няма никакви проблеми. Да видим невидимото и така нататък. Древният мъдрец Руми казва: тръгнах да търся Бог и стигнах до себе си. Тръгнах да търся себе си и намерих само Бог. Това е кръговрата, за който говоря. Оня кръговрат от 9 честоти. Значи ние имаме един потенциал като източник, имаме общи правила на живот и индивидуалната форма, която изследва общите правила и самия източник, за да създава себе си. Спирам те тук само. Кой определя тези общи правила? Общите правила се определят в зависимост от ограниченията, които желаем да преживеем като ограничения. Тоест те не са предварително зададени? Не са предварително зададени. И ние на нашите семинари, на нашите училища, уроци, ако щеш, даваме един пример, като ментално караме хората да видят себе си в, да речем, планета, която се намира в близост до Слънцето Сириус Б. Там се диша водород и понеже се диша водород, планетата в по-голямата си част е покрита от вода, почти като планетата Земя, само че водата е малко повече и повечето същества там са земноводни, под формата на амфибии, гущироподобни и така нататък. И когато един индивид види себе си по този начин и осъзнае, че самия той е там, стигаме до идеята за това триединство. Ако той беше избрал паралелна реалност, т.е. условия за изследване на Сириус Б,
той щеше да бъде земноводно, което изследва тези условия. Ако беше пожелал да усети как се чувства, да речем, едно растение на планетата Земя, той щеше да бъде тревичка. Тоест, ние можем да бъдем това, което си пожелаем. И ние винаги сме онова, което пожелаем да изследваме. И тук пак отговарям и те връщам към ония въпрос за избора. Ние избираме да избираме. И няма вариант, в който да не изберем. Дори да изберем да не избираме, казва Сартър, пак избираме. Добре, къде в цялото това нещо отива вярата тогава? Защото много хора, извинявай, че те прекъсвам, но много хора залагат на вярата, когато са в трудни моменти и имат нужда да повярват в нещо или в някой, за да станат по-силни. В древните времена хората са издигали цели култове с богове, най-различни в различните религии. И това продължава и до ден днешен. Къде е цялата намеса на вярата? Значи самата етимология на думата вяра е редно да бъде разяснена. В-я-ра. В я като аз и ра като светлина. Тоест в мен е светлината. Вярата в това, че всичко е енергия и енергията е една и ние ограничаваме безкрайната енергия, за да изследваме дадено нейно състояние, това всъщност е вяра. В мен е светлината. Идеята да проумеем, че ние сме само извадка, която ние сме избрали да бъдем. И тогава идва онова единение. Един е ние. И тогава се стига до идеята, че всички сме едно. Че всички съдържаме цялото и цялото се съдържа в нас. Тогава разбираме, че цялата енергия е един източник, в който източник ние самите като източници изследваме различни наши състояния, които ние сме избрали да изследваме. Това ограничение, следващото ограничение и така нататък. Безкраен набор от ограничения, които изследват взаимодействията помежду си. И в това е смисъла и на живота. Ние изпадаме в катарзиси, защото не осъзнаваме смисъла да съществуваме, изследвайки непознатото около нас. А всъщност ние го създаваме точно за да го изследваме, да изследваме тези взаимодействия и по този начин да разгръщаме себе си до безкрайност. Нещо, което винаги съм искал аз да ти задам, е тогава и сърцето, и логиката, както казват, и те ли са част от тези 9 чистоти? И второ, ако не са, сърцето или логиката? Емоциите или логичната мисъл? На кое да заложим повече? Сега ще допълня. Логика, сърце и ум. Логиката е онова, което ни адаптира и филтрира, за да изпитаме дадени ограничения. Сърцето излъчва онея протонни полета, с които създаваме околната среда около нас. По този начин, чрез логика и сърце, ние можем да преживяваме взаимодействията между аза и околната среда, която ние самите сме сътворили. Но не бива да забравяме третия елемент – ум. Цялото е ум, цялото е мисловност, цялото е когиталност. Светът е ментален. И така идва да отговорим и на думичката когиталност. Когито ерго сум. Мисля, следователно съм. Рене Декарт. Идеята тук е, че Рене Декарт е дал много по-пълна дефиниция на тая мисловност. Дубито ерго, когито ерго сум. Съмнявам се, следователно мисля, следователно съм. Тоест необходимо е да има двете полярности, за да съществувам. И когато имам двете полярности, едва тогава съм. Едва тогава съществувам. Тези две полярности произлизат от една единствена идея.
от един единствен потенциал, от едно единение, което всички притежаваме, всички проистичаме оттам. И по този начин се стига до извода, че източника е само един на цялата енергия. В цялата тая организация сърце, логика или ум. 3 в 1. И ето ти го като Светата Троица от Библията. И тук можем да ги вържим, да ги преплетем. Логиката е филтрацията, която ни помага да се адаптираме към околна среда, създадена от сърцето, чрез протонни полета, но и ума като логика и сърцето като протонни полета, което създава околната ни среда, идват от един и същи източник. Цялото е ум, света е ментален. И по този начин ние сами създаваме менталния свят около нас и състоянията, които избираме да преживяваме, състоянията, които избираме да сме, всъщност точно това и изследваме. Това изследване ние наричаме живот. Всичко е свързано по един прекрасен начин. Уникален начин в кръговрат и комбинацията от трите логика, сърце, ум, дава ти 9 честоти като 3 сферички с по 3 координатни системи. Дават едно цяло и тези 9 честоти изграждат целия наш свят. И те са в постоянен кръговрат и едното прилива в другото. И това е безкрайно. И единствено фокуса, който ние ще придадем, т.е. избора, който ще направим, в дадения момент. В дадения миг, в дадения момент, отговаря на онова ние да изследваме състоянието, което сме избрали. Добре, как човек, който за първи път се сблъсква с това цялото нещо, може да приеме дори една малка част от него, да разбере какво означава всъщност думичката когиталност, цялата теория от когиталността? Ти не го правиш от 1 година. Всъщност кога започна? 2005 година, точно както казах, с един катарзис. Всъщност сина ми беше болен от левкемия и за да намеря вариант, нестандартен вариант за неговото лечение, тръгнах в тая посока. И независимо, че тогава, по това време, смятах, че не съм успял да помогна на сина си, аз вече бях тръгнал в тая посока и бях почнал да осъзнавам, че всичко е енергия, че всичко се върти около потенциала, знанието, което ние можем да теглим, имаме постоянна връзка с него и всъщност не го правим. И за мен това беше парадокс. Защо не го правим? И оттам нататъка, как може един човек да приеме всичко това? Ами, тук е тънкия момент. Идеята е не да вярваме в нещо, за да го направим. Защото това изглежда парадоксално. Как да повярвам в нещо, което никога не съм пробвал? То трябва до така степен да му се доверя. Имаме ли това доверие в себе си? Не. Категорично не. Тоест, какво казваш ти? Ами тогава, ето давам пример. Виждаме един плод. Така. И можем ли да кажем, този плод вкусен ли е или не е вкусен? Можем само да спекулираме. И ние това правим. Манипулираме и спекулираме. А всъщност единственият вариант да кажем какъв е плода е след като го опитаме. И сега тук е интересният момент и парадокс на нашето съществуване. Какъв е начинът да разберем как да преживеем ограничението, което сами сме избрали? Ми като го преживеем е простия отговор. И всъщност ние преживяваме собствените си избори. Постоянно. Постоянно, всеки миг. И в теория от когиталността доказваме, че ние правим избори 10 на 44 пъти в секунда. 10 на 44 пъти в секунда правим избори. И всъщност преживяваме тези избори, но те са толкова бързи, че ние ги възприемаме като готова реална среда.
И дори говорим за това, че средата е създадена априори. Всъщност, Айнщайн, Розен, Подолски доказват, че обективна реалност няма. Необходим е преживяващ наблюдател, за да има реалност. И това е доказано. И това е доказано. Идеята да приемем когиталността е не като повярваме. Напротив, аз даже казвам, не ми вярвайте, проверете го. Едва като го провериш, като опиташ един плод, може да кажеш дали той ти харесва или не. Защото версията не ям риба, как звучи? Ама ти ял ли си риба? Ми не. Как тогава не ядеш риба? Ми поне я пробвай. Не мога да я пробвам. Що не я пробваш? Защото не ям риба. Добре, тогава къде отива всичко това, което, например, много хора казват? Аз първо искам да го видя, да го пипна, да видя истината, да чуя, да ми да стане пред мен и чак тогава ще повярвам, че това е реално. Искам доказателство. Това е безотговорността. Този човек има цялата свобода да го провери сам. Но той поема ли отговорността той да го провери? Или предпочита да натовари някой друг, който да го провери, да го изследва и ако нищо не му се случи, чак тогава, може би, евентуално, аз самия ще приема да го проверя. И това наричаме сигурност. А всъщност ние имаме безкрайната свобода да бъдем себе си. Безкрайната свобода. Ние сме потенциала, ние творим средата си. Ще сътворим ли нещо, което да ни унищожи? Това е пълен абсурд. Ако следвам това, което ти каза днес ако самите ние изберем да бъде така, тогава да. А от кого зависи избора? Изцяло от нас. Или от обществото, може би. А кой създаде обществото? Ние самите. Кой създаде околната среда? Ние самите. Чие отражение е тая среда? Наше. А ние се явяваме отражение на отраженията, които творим. И сега гледай парадокс. Ако скъсаме тая лентичка на кръговрата и разглеждаме само, че ние се явяваме отражение на обществото, ами другата част, че ние сме създали това общество, къде отива? И ето го собствения ни парадокс. Ние разглеждаме едната половинка, обаче пропускаме, забравяме или осъзнато манипулираме другата половинка. Кога да я видим, кога не. За финал искам да те питам нещо, което е много интересно. Ако в този момент си представим, че както сме аз и ти тук, с всички камери и хора, ни гледа целия свят. Точно в този миг. И имаш шанса да предадеш съобщение, което ще засегне всички и ще го разберат. Какво би им казал? Този миг, тук и сега, е една вечност, в която аз и всички останали сме две полярности, които образуват вортекс. Водовъртеж, торнадо. И колкото повече хора участваме в това торнадо, толкова по-бързо ще осъзнаем единението, че един е ние. Всички сме едно цяло. И затова идеята да изследваме себе си е като познаем себе си и имаме обща посока. Посоката на това да познаем околната среда, като променяме себе си. Тази посока да познаваме всичко останало, освен себе си, е оная посока, която ние наричаме посока на отдаденост или посока навън. И тогава нека да бъдем заедно за тази една посока. Пълна отдаденост към и за всичко останало, както и пълна отдаденост към и за себе си.
Безпокойно благодаря, Иво. И аз благодаря.